Как сте с съня? Добре ли спите? С възрастта нещата се променят. Това ви го казвам от първо лице. Преди години баба ми казваше: ох, не мога да спя вечер, започвам да ви мисля вас, леля ти, майка ти, кака ти, всички започват да ни мислят наред и не може да спи. Аз казвам: абе, как няма да спиш цяла нощ? Заспивай, не ни мисли. Така е, но времето върви напред и ето сега аз съм тази, която мога да кажа: абе, спокойно спи, но как да спиш, когато наистина не можеш да заспиш? Китайците, те са тези, които отдавна използват много естествени методи, лесни за използване и при това натурални, истински, без химия, без инжекции, без нищо. Просто един лек масаж на една точка. Точката се намира на 2 цуна, 3 пръста под сгъвката на ръката. Това е точката, която трябва да масажирате около 2-3 минути. Просто я масажирайте. Много е приятно. Тя е: правите права линия от средния пръст нагоре, сгъвката на ръката, 3 пръста и над нея. Масажирайте. Успокойте се, дишайте си, представете си красиви неща, не мислете за тежките, сложни неща през деня и си масажирайте тази точка. Нищо сложно. Най-обикновена точица, приятно масажче на ръката, така че го правете. Може на 2 ръце, съответно. Тук също 3 пръста, по същият начин масажираме и другата ръка. Около 2-3 минутки. Но какво са 3 минутки при 3 минутки на едната ръка, 3 минутки на другата ръка пред безсънието цяла нощ? Направете вашата проба и тогава коментирайте. Кажете наистина имаше ли ефект масажирането на точката за малко по-спокоен сън. Това не значи, че ще заспите и ще спите 12 часа. Не искате такива драстични неща. Просто съня ви ще се подобри, ще бъде по-качествен и ще се наспивате. Няма да се събуждате уморени, изтощени, ненаспани, а ще се събудите дори да сте спали 5-6 часа, ще се събудите тонизирани, наспани, енергични, готови за деня. Така че пробвайте тези китайски точки за безсъние. Вие сте с мен и моя метод Вити Баланс. Балансирай тялото, балансирай живота.